Здравейте! Здравейте на всички отново. Ето го алоето барбаденсис. Виждате го цялото е дебеличко и е в розетка, прибрано е. Това е листото, което съм извлекла гел от 10 листа. Отново ви казвам 10 листа, но сега ще направя само чист гел. За да се работи бързо и не трябва да се окислява въздуха, измивате го, след което съм го сложила в вода. Задължително трябва да има вода в карната, преди да го смеляте, след което ще я отседа, виждате, ще отседа водата и ще направя само чисто алое. Нямате нужда от водата, тъй като то е 100%, почти 99% съдържа вода, както при краставицата. Чистия гел се още не как трябва да изглежда. Виждате го, след което го съхранявате в тъмна бутилка стъклена. Съхранявате го до 14 дни. Може да взимате по една супена лъжица 3 пъти дневно. Виждате го, това ви е чистото алое. Нагладно. За всякакви заболявания. След което след една седмица или две, като начало ще ви подейства разхладително, след което ще, като изчисти червата, ще започнете да приемате по 2 супени лъжици 3 пъти дневно преди ядене. Може да го приемете с топла водичка, може да го приемете с чай, директно може да го приемете така. Изобщо не е горчиво. Вижда го, то трябва да е беличко. Ако е жълто, преди да го смеляте, когато сте го обелили и сте го извлекли, трябва да го измиете с вода, защото сте работили бавно и се е окислило. Гелът трябва да ви е чисто бял. Когато работите и го пускате директно гела в вода, трябва да имате вода в каната, след което я изцеждате. Дори да не я изцедете, след това ще го пиете така. Но за концентрирано алое, 100%, трябва да изкарате водата. Ето, виждате го какво е. Ето го. Това е. Чистото алое. Трябва да ви е бяло. Благодаря, хубав ден.